Здравей! В това кратко видео ще ти покажа защо десетки хиляди професионалисти вече се регистрираха в Connecto.bg и как се свързват с нови клиенти с помощта на платформата. Причината за успеха е непрекъснатият поток от хора, търсещи услуги ежедневно, който дава възможност на професионалистите да разширяват бизнесите си. Остани с мен следващите 2 минути и ще видиш как да направиш лесна регистрация и това ще е най-важна стъпка за твоя бизнес успех. Първо, кликни на зеления бутон на регистрация за професионалисти. След това ни кажи каква услуга предлагаш, като напишеш и избереш от листа с предложените услуги. След като създадеш профил, ще можеш да добавиш всички допълнителни услуги, които предлагаш. За да продължиш, кликни синия бутон "Първи стъпки". Кое е населеното място и в какъв радиус ще предлагаш услугите си? Ако работиш онлайн или ако обслужваш клиенти на национално ниво, може да избереш тази опция от бутона отдолу. След това кликни синия бутон "Напред". Тук си напиши името и фамилията, валиден имейл адрес, за да може да получаваш заявки за работа. Въведи силна парола, като използваш латински букви, цифри и символи. След това потвърди паролата. В това поле напиши името на твоята фирма или твоето име, ако работиш на свободна практика. Въведи линк към твоя уебсайт, ако имаш такъв. Избери кода за България. Напиши мобилния си номер внимателно и го провери за грешки. Ако имаш промокод, сега е моментът да го използваш. След като попълниш формата за регистрация, отдели време да се запознаеш с общите условия и политиката за поверителност, след което даваш съгласието си за регистрация. В последната стъпка ще ти изпратим имейл и СМС, за да потвърдим, че адресът и номерът ти са реални. И с това приключва процесът на верификация. Поздравления! Вече имаш активен профил в Connecto.bg. Ако имаш въпроси с мен на среща, да помогнем. Connecto.bg